Както при грижата за кожата на лице и тяло, така и при косата, професионалистите от Trinity Beauty използват ритуалите на керастаз, с помощта на които косата изглежда красива, бляскава и здрава. В основата на продуктите керастаз са заложени лечебни, подхранващи и възстановяващи функции. Затова те са предпочитани и от специалистите ни. Този сезон ключовите тенденции в прическите отразяват контрастите. Представяме ви няколко интересни предложения, съобразени с вашето желание. Прическите в стил ретро съчетават модели от миналото, осъвременени според днешните виждания. Коковете са едно от предложенията за сезона. Кокът може да бъде строг и елегантен, а също и небрежен. Той ще придаде по-меко усещане на визията ви. Изборът за това е съобразен изцяло с формата на лице, облекло, грим, настроение. Правилната грижа за кожата винаги дава добър резултат. Символ на есенно-зимния грим е изключително изтънчената женствена визия, вдъхновена от омайващите меки цветове от природата – оранжево, кафяво, зелено, червено, жълто и корал. Препоръките на стилистите от Trinity Beauty – гримирайте се стилно, като не прекалявате с черния молив за очи. Преливайте различните нюанси на сенките, така че всеки цвят да бъде самостоятелен и едновременно слят със съседния до него. Идеята е да се открои красотата на цветовете, тяхната вибрация и емоция. Long and loose – дълга и разпусната коса. Тази тенденция се вписва перфектно в руския бохемски стил на Гучи. С нея ще подчертаете естествената визия. Този стил се характеризира с думата свобода и много често се използва в динамичното ни ежедневие. Фондютенът трябва да е с копринено лека текстура и нежни светлоотразяващи микропигменти, които ще придадат много фин блясък на кожата, като по този начин ще освежат и тена на лицето. Целта е да се постигне максимално естествен тен, близък до природното ни оцветяване. Да бъде подбран според типологията на кожата – суха, комбинирана, мазна и според нейното нюансиране. Поставянето на фондютен е препоръчително, защото той защитава кожата ви от външните агресивни фактори – замърсяване, слънце, студ. Вечерният грим е представен в нюанси на нощта – сиво-черно, тъмно-синьо, лилаво, като цветът е обсипан с фин бляскав вуал, вибриращ според интензивността на светлината. Очната линия също е използван елемент, символизиращ френския шик и финес. Не забравяйте, че очите са прозорец към вашата душа. Един лесен трик за акцентиране върху веждите е да сте с естествен грим и по-малко спирала на миглите. Устните са невероятно съблазнителни и изкушаващи. Те могат да бъдат оцветени както в естествени кафеникави и коралови тонове, така и да прелеят в нюанси от матирано, наситено бургундско червено до изкрящо алено.
Драматичният супер слик, супер гладък стил представлява максимално опъната назад коса, фиксирана с продукт за бляскава текстура. Този стил подчертава лицевия контур, като едновременно с това придава нюанс на изисканост и стил. Препоръчваме го на дамите, които биха искали да изглеждат стилно и изискано както в костюм, така и в елегантна черна рокля.